Здравейте, аз съм Влад от МСБ и ще снимам клип на Subway Surf. Надявам се клипа да ви хареса и чакаме за наред. Ако искате да играя на компютъра, пак ви казвам, не мога. Просто не мога. Айде да почваме. Ще сваля малко музичката. Реално. Става така. What the fuck? Айде да почваме. И също така искам да ви честитя Хелоуин. На Хелоуин мога да направя някои игри, да се изтегля хелоуински игри и да играя на тях. Са страшни хорор игри, мога да снимам на тях, но не съзнай, може и да не снимам. Не знам защо, но просто с други мои приятели ще ходим по къщите да таковаме. Беше точно долу. Събирам бомбони, парички. Защото смятаме да си поправим площадката. Защото от това те, които са построили площадката, не искат да я възстановят. Фак ми. Много умирам. Браво, хич не видях за... Така, добре, айде. Зато и може да очаквате хелоуински клипчета. Фак, бе! Мразя го ти нещо. Моята звезда. Акам. Не знам защо, но... Какво? Някаква сирена има отвън, какво чувате? Кажете. Мога да изключа звука. Като се прави клипчето. Така. С приятели може да излезем някъде навънка и да снимаме така клипчета. Само да обиколим района. Варна. Живея във Варна. За те, които не знаят, познавам Пресли, Готика, всички от пакта. Тъй, че аз не го лъжа, другите... Някои мои приятели мислят, че ги лъжа, но иначе не е така. Затова, ако не вярвате, кажете ми. Аз нищо не аз сега спокойно. И така ще си играя някакви хорор игри. Кажете, които искате, казвайте. Не ме пука. Фак ми е! Ай, какво ти нещо е? Гадно ми е така прави телефона. Или е за дете щупен, или не знам. Просто телефона ми е щупен, да. О май гад! Не, защо трябваше да го правя това нещо, майка ти? Ох! Че... Музичката е много яка, наистина. Честно.
казвам и си признавам, музиката е най-якото нещо в играта. Освен там другите неща. Дух. Толкова 4 духа за сега. Оф, майка. Извинете. Това клип ще е за деца над 18 години. Фак, бе! Какво става тука? Ти нещо е моя, бе. Аз правя съм, не такъв добър съм бил. Защото вчера я изтеглих. И не ми се искаш. Без да исках я изтрих. Точно когато имах всичките герои и до последни дрехи. Точно тогава не трябваше, не знам. Не знам защо, но следващия ден... Защото я играл 2 години. Не, аз тогава бях кой клас? Преди 2 години сигурно... Да, преди 2 години съм бил... Не, преди 4 съм бил втори клас. Не преди 4. Преди 3 години съм бил втори клас. Се моя ви изглежда, че гласа ми е детски. Съм 5-ти клас. Ха-ха-ха. Аз съм 5-ти клас. Хора, извинявам се. Честно. Не, фак! You piece of fucking Shrek! No! Just broke all my life! О, мистериозно кутио! О, при мене! О, при татко! Не! Майка ти! Не! Fuck me! Не, защо? Ти беше майка. Фак ми, да, но не. Направила нещо на клипа. Надявам се да е тихо. Какво по дяволите? Рекорда ми е 6000. А преди знаете ли какъв ми е бил? Към 300 милиона. О май гад! Маля, 8-минутен клип. Ама издържа до... Не знам. Някой ден ще направя... Ако събера... колко харесвания... Около 50 ще направя... 2-часов... Ще направя 2-часово клипче. Не знам дали ще ви се стори добре, но на мен ще ми се стори добре. За вас може да не е добре, за мен може да е добре. Сега, например, на мен ми е забавно. Вие ако искате, вие се решавате. Не решавам аз. Вие се решавате, вие се го искате. Аз просто го правя за кеф. Хем ви да ме харесате, да ме гледате. Не знам защо, но... Да. Надявам се да стане... Добре, ще спирам клипа, като стане 20 минути. Хем да събера пари. Защото... Знаете ли кой герой искам да купя? Вижте се. Какво подявалите? Това... Да, е това 95 000. Моля ти, тъпли си. Ще е много як. Той е от Хелуински. О, 3 дена лефт.
Иначе знаете ли какъв е скъп? Айде, почваме. Хелоуин, хорор игри. 10 минути. Още 10 и го спирам клипа. Надявам се. Даже може и след една минутка, не знам. Но той ми е било за първ път най-дългия клип, който съм снимал. Честно ви казвам. За първ път снимам клип, който е за 10 минути. Другите са били само по 5, 4, 3. Не, 3. Така максимум е 5, 8. Но за първ път съм снимал толкова дълъг клип. Фак. Не разбирам. Ако ви разбирате, кажете. Само аз нищо не разбирам. За някакъв луд, който снима клипчета на някаква бебешка игра. Само нищо друго не прави. На мен не ми се струва тая игра. Не тая игра, не ми се струва Subway Surf като някаква... Не знам. Абе, майната му. Аре, това е... Мога да спирам вече клипа. Не само той, където мра и... Няма да го правя 20. Но ще е гадно до 20 чак да се снима. Браво на мен, бе! О, я. О, я. Извинявам се. Право на мене, просто аз съм някакъв... Събрах 5 духа. Ами, хора, той ще бъде, мисля, че за това клип. Надявам се клипа да ви е харесал, да има много лайкове. Малко лайкове, харесвания. Лайкове, харесвания и да се абонирате. За тези, които не знаят, имам... Не, всъщност нямам. Нямам YouTube. Аз какъв YouTube бе? Нямам Facebook. Изтрих го. По грешка. Така че, надявам се този клип да ви хареса. И за край на епизода, заради вас ще се самоубия. Е така, я видим какво ще стане, ако се движа. Е така. Видим, ще умрем ли? Добре, той ще бъде от мене. Надявам се ви харесвал, да имам лайкове. Я харесва. Така. Чао.